Току-що ми пристигна Redmi тройката. Получих гръбче, един обикновен скрин протектор и един hard shield. И телефона, който е запечатан. Така помолих този да ми го дадат, понеже иска да е с оригинален софтуер. Има и конекторче европейско. Ето го и телефона. Пристигна както другия. Така. Тук вече ги няма чертичките. Има фингърпринт. Утвърденият ирландски дизайнер Пол Костело някога е живял в Париж. Париж от 60-те години. Стартираме. Музата на Пол Костело. Или The Doors. Още една брилянтна нотка от седмицата на модата в Лондон. Тропа по същия начин като Redmi, питовената Redmi тройка, има лек метален звук зарядното, кабелчето. Тук има документи на китайски и щипчето за отваряне. Така.